Според служебния премиер Гълъб Донев, държавата трябва да излезе от ледниковия период, който започна с замразяването на преговорите вчера. Силно се надявам да има втори кабинет, да има редовен кабинет. Това, което излезе от тези записи, е един политически цинизъм, както може да се пошегуваме, може да бъде обрисуван с алабализми, но всъщност показва уродливото намерение за взимане на държавата на концесия. Българските служби не са наши или на президента, те са български служби за сигурност. Министерството на вътрешните работи е системата, която гарантира сигурността в държавата, а не е стоп-палката, с която ще спреш гонката с своя опонент в политическата надпревара. Той каза още, че членството на страната в Шенген и еврозоната трябва да се води от държавния интерес, а не да се урежда с телефонен разговор. Донев увери, че финансите на държавата не са застрашени, но трябва да се предприемат действия, за да се създаде нов бюджет на държавата. Това, което ще направим следващата седмица, е да внесем нов инструмент, с който да подсетим народните представители, че имат отговорност спрямо българските граждани, за да не спрат плащанията в държавата. Ще внесем закон за изменение и допълнение на удължителния закон за бюджета за 2022 година. Гълъб Донев обеща, че служебното правителство ще направи всичко възможно, за да се приеме бюджет възможно най-скоро.